приятели, вие сте с 359 Hip Hop, аз съм Нана, днес на гостите ни Скандало, да ни разкаже за проекта, по който работихме всички заедно от юни до август. Здравейте, момчета, как сте? Лепо, аз лично съм лепо, като лепа брена съм. Много съм. Като Буба Мара, да. Като Буба Мара, да, ще опасно. Да. Добре, разкажете ни сега повече за клипа. За кой клип? С Дело. А, с Дело. Ами клипа е с Дело на морето. Много готино си изкарахме. Снимахме дълго. Да, да, дълго, почти цяло лято успяхме да съберем два дена. И така, искам да благодарим на Шарк, защото ако нямаше Шарк, нямаше да има и клип. И за МБ. И на БМВ. на NJ да го заснеха. И още едно NG има. Още едно NG има. NGP. Кога го пъзане пихме да ни видехме? Докато си седехме. Много готино. Много трябва да ви благодарим на вашия цели екип и на нашия си екип, естествено. На много хора. На всички екип. Много бързо работят екипите, да. С изключение на Тома Левски. Все тая. Защо Дело? Що Дело? Е, учите го вършите. Защото Дело е готин. Да, по другите не са. Дело ни отива на щуротите, къде си. Свежа ръка, смисъл, Мил, който като се върнеш назад още от времето на рекламна пауза и на любовни квартири, на какво сетиш, той винаги е бил свежарка и винаги това му имидж от тогава. И ние се стремим да сме някакви свежарки и да е опасва много на нашия имидж. Доволни ли сте от това как се приема парчето от хората? Аз ми се приема добре, бе. Има си двете граници, има си хейта, има си радостта. Това е, има ли нещо по-добро? Само да не си безразличен, това е най-лошо. Трябва си да... Как се казва? Да не има среда, да видиш, си имаш знатно постоянно. Не се готи. Добре, какво предстои от тук нататък? Тук нататък какво предстои? Предстои ни сега колко часа. Предстои след 2-3 часа да се свечери и утре пак да стане ден. Няма да ти кажа какво ще прави. Ще видиш, ще видите. Как ще ви казваме? Сега, как ви кълчи? Ако ви казваме, сега да не вземете интервю после. Кажете нещо за новите парчета, които изляха това лято. Кое да, направи впечатление от всичко, което излезе сега лято покрай вашето парче? Тото нещо излезе покрай другите, ама... Аз много ми хареса, много ми хареса. Значи, не очаквах, че Полигенова пее толкова хубаво при бета на Криско. Чак бях впечатлен по едно време. Язък Поли не е толкова добра приятелка. Чак ми е тъжно. Ice Cream пуснаха много яко парче. Да не кажа, че се шегуваме с тех. Не се шегуваме с тех. Само респект и хубави работи, защото хората се объркват. Това е съвсем приятелски, казвам. И няма нищо лошо хората да слушат така забавна музика като нас, но да обръщате внимание на парчета, които излизат, които имат социален смисъл, които имат да. История в тях, примерно на AMP-то новото парче, трябва защото не си го намерят да го гледат и да го слушат. А хубаво, че като казвам да го гледат, нека си преди AMP-то нямаше клипове, ние нямахме клипове, сабиш как да. Идва така. Намерете и гледайте новото парче на AMP. Изключително хубаво, клипа е много готин, много тематично са вкарани там един шах. Много умно парче. AMP-то е много умно и много умно момче, което заслужава много повече като оценка от другите хора. Пуснаха и други парчета хуи. Дело пуснаха и парче други. Другите, да, той, парчета. Той е дело повече парчета от нас рапарите, да се правим. Да, той не е рапър. Криско пусна, мисля, че 7 парчета. Да, да. И едно няма количеството, прави ли качеството? Ай, сега не знам това дали трябва към в интервюто, но то... Не виж сега. Има някои неща се получават за кратко, други си искат повече работа. О, батко. Да. Кой живее за кратко. Какво да ти кажа друго, батко. Както и да е, 7 парчета, много хуй 7 парчета пусна. Ние пуснахме едно и е по-хубо от него. Ние сме 7 от него, бат. Виж сега, той оправя, значи, като бехме футболисти си оправихме головата разлика, е така. Да, и той сега си оправя головата. Значи чалгата, като са пуснали повече парчета от рапа и той Криско се е нагърбил да изравни матча, разбираш. Да, той каза, че ако има чалга ще я убие. В момента работи. Последния път ми чупи едно шелхоз вокална дивна. Да, това беше всичко. Съвместно парче с него? Не. Ние сме много за всички. Естествено. Просто за всяко нещо си има време и всеки път има някакъв интерес към нас, като пуснем нова песен. Ние не пускаме песни по 7 месеца и никой не ни обръща внимание, накрая пускаме песен и почват да ни пишат 618 човека, ара да правим песен. Даже откриваме. Търсете ни като не правим песни, що не търсите като правим? Да, ние като сме направили вече по-друга. Явно сме си свършили работа. Да. Имаше, тази година имаше хубава музика. Гледах едно друго интервю на един друг стар изпълнител, който каза, че тази година малко са прекалени нещата, нали? Обаче то е нормално. Миналата година
силно лято това сега всеки иска да се натисне, включително и ние, и всеки естествено случат се грешки сега. Нормално, трябва да го преживеем. За сметка на това пък другото лято ще е по-добро, защото някой ще вземе полуки от шар, ние ще вземем полука, когато трябва да се пуска летно парче. Нали, всеки ще вземе полука и до година нещата ще бъдат живот и здраве по мед и масло. Ако не, дори още една година може да се жертва с идеята това да бъде по-добро. Важното е, че нещата върват силно нагоре и ще се случат както трябва. Естествено. Това е успех на всички останали, ящите плодове и зеленчуци. Гледайте по-малко, бабите си, слушайте си, бабите, делостите и това е, това е всичко най-хубаво, стискаме палци на всички останали. И да им казваме да запомнят едно от нас. Не запомняйте нищо от нас. Да. Добре, пожелайте нещо на нашите зрители за останалата част от лятото. Давай, давай, давай. Еми, вземи. Вашите зрители и нашите зрители и всички зрители да го гледат това. Да си прекарват хубаво, да се пазят от слънцето. Да не изгорят на ръкави. Да не изгорят на ръкави, защото ние сме изгорели на ръкави и се къпем облечени в клипа и хората ни се смеят, че сме тапанари, ама... Като арабите сме много не знам. Така. Виждах една... Сета. Да, ме разхари. Къпат се с дрехите, бе. Бяхме на басейн, разреши, и дойдеха една група араби, бе. И влезнаха всичките с дрехите във водата и си какъв ти, какво дека се перят ли, бе. Това да не е тук перални, бе. Басейн, бе. 10 лет си спереш чизмите. Добре, приятели, това е от нас. Гледайте на новото парче на Скандал и Део. Радвайте се на лятото и скоро ви очакваме пак, колкото и да не искат. Е, това е естествено. Що да не искат? Това получи ли се да го почнем?